ти си ме блокирал. Не. Знаеш ли защо? Не. Не знаеш? Не. Това е много смешен факт. Преди 5 години в едно интервю, Знам. преди Ивка Знам. Бейби, и тя ми каза, кажи Това един известен човек, който мразиш. Аз не го мразя, искам да кажа, не те мразя. Но тя ми каза да кажа някой, който мразя, и аз трябваше да кажа някой набързо, който не познавам и който не е в нашите среди. Първата ми мисъл беше Благо Джизус. Какво не би простила? Не правя компромиси с зависимости. Не мога да бъда с някой, който има проблем с алкохола, който се дрогира по никакъв параграф. Това са неща, които не прощавам. Всичко друго се прощава. Добре, вярно ли, че преди Мърда Бойс Галин ти предложи да запишете? С Галин имахме разговор, да. Съжаляваш ли за това, че си отказала на Галин? Аз не съм му отказала всъщност. Аз тогава си спомням разговора, че той все още не беше започнал никакъв лейбъл, а по-скоро имахме такъв начален разговор, че така има идея да прави лейбъл и си бяхме разбрали да се чуем и да се видим примерно след лятото. И нито аз му звъннах, нито той на мен, и през това време вече бях направила песента с Мърда Бойс. Че аз с Алфа съм в прекрасни взаимоотношения. В смисъл, вратите не са затворени от тяхна страна, не знам, но от моя със сигурност. Когато и да искат нещо, знаят, че съм насреща. Здравейте, приятели на Матч БГ подкаст. Ще го чета, защото не мога да запомня, много ми са ми написани. Днес при мен на гости е една от най-разпознаваните и обсъждани жени в българското онлайн пространство. Имам още 2-3 страници да чета за теб, но ще кажа просто Биляниш. Благодаря, че пее поканата ми. Винаги. Сега си говорим само за прости, както винаги. Добре. Не съм ти гледала, между другото, подкаста и не съм подготвена за какво ще си говорим, но... Ти, ако не си, аз съм двойно неподготвен. Мислех, че ще е нещо футболно, що е матч подкаст. Добре, ако си говорим за футбол. Не държа. Аз държа. Не съм много компетентна. Ти си много компетентна. Ти разбираш повече от мене, гледаш повече от мене. Но ще почнем от начало. Помниш си какво дете беше ти? Да. Штуро със сигурност. Да. Много яка, същата си бях като сега. Добре. Или някакви детайли искаш, някаква Не, конкретна. искам детайли, минутката за реклама почна, давай. Яка като сега, давай друго. Абсолютно същата си бях, каквато съм сега. Отворена, разговорлива. Пеех, снимах се. Общо взето, нищо не се е променило. Чай, май балерина си искал? Ставаш ли? Какво там? Нещо ли такова чу? Не, майка ми ме насили. Ти не си искал? Не. Била си насилена, така ли? Да, бях малко по-мъжествена като поведение, както и сега. И тези неща не се променят. Тия родители, които в момента гледат и искат да пробват да променят характера на децата, не става. Не става. И исках да уча в музикалното и майка ми вика, ходи в училището по танцови изкуства, там ще станеш по-грациозна. И ме излага, че в училището по танцови изкуства се учат такива модерни танци, тип хип-хоп, сещаш ли си? Вика Джей-Ло, Бионсе, те такива танци танцуват, да. Но не. Но не. Балет, класика. И кога реши да станеш певица? От малка? Да, се си Това пея. ти е била мечта? Да. Често? Да. А каква искам да стана според тебе? Не знам. На каква професия ти приличам? Ако бях тогава футболистките модерни, ще станеш футболистка. Футболистка? Да. Не. Да. Скарана. Ти си точно характер за футболист. Щеш са си топалка. Не. Мраза да ме боли, мраза да тичам, не. Никакви спортове. Мразиш да тичаш? Да. И защо отслабна толкова? Как? С глад. Без химия няма физика. С глад. Добре. И после какво? Класическата? Не смея, това са такива съвети, където без пари не ги даваме. Как се отслабва. Точно така. Затова не питайте. Пишете в коментари. Обявява се в конкурси за красота. Да. Ти ли го реши? Или Минутка пак за те реклама. насилаха? Минутка за реклама да дам ли? Давай. Най-красива тинейджърка на света, най-красива дете на света, малка мис България, Продължи. малка мис свят, малка мис Вселена И още много. Точно И така. тъна. Но ти ли искаш или Да, пак? не, там категорично това си беше мое решение. Пък майка ми беше решила, че аз певица няма да ставам, че съм умна била и ще завършвам някакви висши образования, 3-4-5 езика ще говоря, ще смятам цифри, числа. Ама чакай, ти си учила езици много. Да, говоря. По-испански, руски, английски. Китайски. Такива скучни работи. И един ден в едно списание прочетох, че има конкурс. Майка ми каза не и аз се записах сама. И го спечелих.
Точно така. Да, и оттам нататък ни стана хоби такова семейно. Цялото семейство си почнахме да си обикаляме по конкурси, като разнообразие. Да ти си ги печелиш. И аз си ги обикаляйте печеля, се, да, и си е много готино. А кой беше първи конкурс? Най-добър детски модел на България беше първият ми конкурс. И го спечели. Притесняваш ли се? Не, грам. Лъжеш. Не бе, заклевам се. А как се подготвиш с тези конкурси? Какво правиш? Дефилираш ли у вас там? Никак на първия конкурс ние отидохме мега неподготвени, защото нямахме идея какво представлява. Бяхме накупили някакви рокли от някъде, защото сме чели, че така, трябва да има. Да, така се прави. Бях подготвила една песничка да изпея. Никакви очаквания нямахме, обаче, нали знаеш, както отидеш без очаквания и вземеш, че го спечелиш, защото ти става любимото занимание. Краста. Да. И почваш. И ги почна. Да, иначе срам не съм имала. Аз даже не го разбирам всички артисти, които имат притеснение и до ден днешен познавам такива, които ги е срам да излизат на сцена, не могат да говорят пред публика, притесняват се, чуда се тогава за какво го правят. Еми, Ако не се чувстваш комфортно Не на сцената. ходи. Да, не ходи. Чай ти в България 300 не си участва? Не. Не? Не. А какво би стана там? Ето, неподготвен си. Да, не подготвя. Не го ли чете? Прочета го само, че докато те гледам и го чета и не можа да го хвана. Добре, ще питам как реши да се снимаш на Мекс за дрехите на Мекс. Тя ми се обади. Мекс. Всъщност Мекс ме направи звезда. Стига, бе. Тогава станах истинска звезда. Звезда, мале, така като каже и сега хората ще имат и каква звезда си, буклук. Като Но мене спечелих... не питат каква звезда, направо почват буклук. Да, да. Ти Това не е за си мен никак... така. Добре, ти не си никаква звезда, буклук такъв. Тогава печеля... Какво Поредния печеля? конкурс. По поредния конкурс най-големия, който беше този в Тайланд, вече последния ми. Това ми беше бенефис. Така се пенсионирах от конкурсите. И тогава Мекс ми намери номера от някъде. Всъщност тогава това гърми насякъде по медиите, защото пишат гръмкото заглавие. Най-красивата тинейджърка в света е българка. И българин много мрази. Да. Този конкурс по-понай като цяло. И гърми много негативно, отново с всичките тия излияния. Колко съм грозна и посредствена, че да съм най-красивата тинейджърка. И Мекс ми намира номера от някъде и тогава Мекс много гърмеше. Ти помниш, че тогава беше Мекс и нищо друго. Това беше топа на индустрията. И тя ми се обади да ме покани да съм един от нейните ангели. Заедно тогава с... Ангелите на Мекс. Да, с Тита и с Бояна Маринова и още 2-3 топъв до топ млади жени за това време. И аз една от тях и така започна моята кариера. Да, гръмна. А сега поддържаш ли връзка с Мекс? Не съм я чула и не съм я виждала. Къде е жена? Не знам. Тя се оправя където и да иде. Тя се оправя да си... Добре, чишо ти е Златко Баретата. Да. Помага ли ти? С нещо? Не. А името ти? Името му? Името му не ми помага, ми пречи, защото първият въпрос винаги е той помага ли ти? И всички... Що? Нормално ти помага ли ти, Чичо? Все едно Чичо ми да не ми помага. Помага ли ти? Да. Не знам Верно. къде е, ама ако беше при мен някъде, ще Дебек ми не ти помага. Аз така, имам чувство, че ако му звънна за нещо, ще ми помогне, но не съм му звъняла никога. Да. А в отношения с него? Страхотни. С братовчеите ми съм много близка, като братя сами, но до там близки семейни отношения. Никой с нищо не помага. Като почнах да се занимавам с този бизнес, майка ми и баща ми казаха, ние тук контакти нямаме, от музика не разбираме нищо, оправяй се. Сама. Така не е сладко. Даже за толкова години не си намерих някой да разкешва. Лъжиш ме се. 100% си намерила. Щеше да разбереш. Аз съм от меркантилните, така че щеше да ме видиш с урусите, с бъркините, да. Като Добре. не виждаш тук часовник за 40-50 евро, Ти значи... ги свали при малко, ги свали като влезна. Да. Нали ще ги покажа? Нали съм Как дошла да се появи покажа. любовта ти към рап? Чай ти като малко си искала да станеш певица. Да. Ама каква певица? Бионсе как? Исках да съм Значи Бионсе. от малка? Да, аз исках да съм си Бионсе. И нищо друго. Де да знам, пеех поп, това пеех основно, това можех да пея най-добре и се появиха Мърда Бойс и МБТ. И аз така ли Да, тази компания. И тогава рапа беше най-модерната музика генерално. Цялата тази култура се беше пренесла в България. 2016-2017 година ние само това слушахме, само рап. И някак си по естествен път това бяха първите песни, които направих. Те взеха, че се и получиха. Като всичко, което правиш? Да. Добре, вярно ли, че преди Мърда Бойс Галин ти е предложил да запишете? С Галин имахме разговор, да.
Всъщност, Виж как да, си се подготвил. да, верно е. Някакви неща, Верно е, които защото съм аз те забравила. следа от малко ти се развитие. Не, ти си ме блокирал в Инстаграм. Не. Знаеш ли защо? Не. Не знаеш? Не. Това е много смешен факт. Преди 5 години в едно интервю, Знам. преди Ивка Знам, Бейби, знам. и тя ми каза, кажи Сега се сетих. един известен човек, който мразиш. Аз не го мразя, искам да кажа, не те мразя. Но тя ми каза да кажа някой, който мразя, и аз трябваше да кажа някой набързо, който не познавам и който не е в нашите среди. Първата ми мисъл беше Благо Джизуса. И тя ми вика, защо? И аз викам, без причина, просто така трябва да кажа някой. И той явно го е видял и ме... Не, това не го знам. Как не го знаеш? Съм Това казала, за първи път го чувам. не знаеш. Не. А тогава каква друга За причина? друго ще кажа, ама няма само ти го казвам. Верно. Ще кажеш, да. Има и друга причина. Да. Няма, това е... Не. Ти имаш причина да си ме блокирал. Не, пак за едно такова предаване, ама не за това. Аз това за първи път чувам. Не, там казах, че те мразя. Но не те. И ме беше блокирал. Може би още съм блокирал. Не. Не е за Това е момента да се сдобрим с Благо. Сдобрихме се. Добре, съжаляваш ли за това, че си отказала на Галин? Да съжалявам, не, защото аз не съм му отказала всъщност. Аз тогава си спомням разговора, че той все още не беше започнал никакъв лейбъл, а по-скоро имахме такъв начален разговор, че така има идея да прави лейбъл и се бяхме разбрали да се чуем и да се видим примерно след лятото. И ти не си му звън. И нито аз му звъннах, нито той на мен. И през това време вече бях направила песента с Murder Boys. Но иначе аз с Алфа съм в прекрасни взаимоотношения. Тоест, в смисъл, вратите не са затворени от тяхна страна, не знам, но от моя със сигурност. Когато и да искат нещо, знаят, че съм насреща. Цена. Да. Първо кажи цената. Мога да не ги устроя. Няма за колегите, няма цена. Добре, първата ти успешна песен е... Какво беше? Bloody Mary. Ма ти на тебе не ти я харесва. Не, мразя я. И майка ти казва да запишеш. Да, мразя я. Много Добре ли мразя съм тази подготвен? песен. Да, подготвен. Добре. Разкажи ми. Защо не ти харесва на тебе? Тя е гръмнала тази песен. Много, да. Това е дебюта ми. Защото е ужасна. Пусни си да чуеш. Аз до ден днешен, ако чуя някъде направо, искам да напусна Ако е ужасна, заведение. няма гръмне. Има песни, които гърмат, защото са ужасни, защото хората Защото са ужасно хубави. Не, има такива отровни песни. Примерно имаше една от Ива Ме на Купон. Също е хит. Топ. Топ, добре. И така, просто не знам, тогава всички покрай мен много я харесваха тази песен. Не е в мой стил нито текста, нито самата музика отдолу и просто не си я харесвам. Но имам друг сантимент към нея. Все пак и първия ми хит и уважавам. Добре, но ти постоянно казваш майка ми. Тя май те държи в бая изказ. Не, изобщо не. Просто аз много я слушам. Аз мога да си правя каквото искам, но не знаеш, мама е кралицата. Добре, трудно ли се работи с мъже? С кои мъже работя? Не, с рапъри и с такива. Аз лично не изпитвам трудности да работя с мъже. Даже много обичам мъжете и много добре се разбирам с тях. Аз по жените. Аз по жените. Да. Да. Знаеме. Имаме модерна... Чакай, майтапа се, но... Има някакво модерно течение в момента да мразим мъжете и да се сълзяваме срещу тях. Нищо такова. Мъжете са уникални и стига да знаеш как да общуваш с тях. Да, да не застрашаваш тяхното самочувствие и техните качества да не бъдат поставени под въпрос. Иначе са много лесни за общуване. Мишленца. Да. Какво беше най-трудното в началото? Може би турмоза на публиката. Хейта беше много най-трудното. Четеш ли коментари? Да, до ден днешен ги чета. Защо? Но сега се забавлявам вече. Преди? Защото преди не беше толкова забавно, защото нямаше TikTok и някак си от коментарите не създаваха никакво интересно съдържание. Сега има нов тренд, че с носа ми съм била приличала на Финиас, от Финиас и Фърп и правят някакви едити моя нос върху лицето на Финиас и ми е забавно, смешни са. Това е... Ти знаеш ли на мене ми писах сега, като се върнах от Дубай? Не. Защо бомбата не падна върху тебе е такива? Да. Но ти пак каза нещо култово. Да. Добре, в 5 часа сутринта се прибирам от летището. Какво да ми кажат? Как ти беше престол в Дубай? Викам бомбастичен. Какво да кажа? Ама ти го каза нарочно. Нарочно? Да. И се вижда, че е нарочно. Да. И какво да им кажа? Папагали. Спиш ли сама текстовете? Всичките. Сама? Всичките текстове си ги пиша сама. С къси изключения. Имам някакви песни, където са ми помагали и текстописци, но предпочитам да си ги пиша сама. Ти ще дойдеш умна. Съм. Знаеш. Добре. Коя ти любимата рап песен?
Моя или генерално? Твоя? Моя... Май големия ми хит Кеш си ми е любимата песен. Кешо. Не защото е най-добрата ми песен, а защото първо е първия ми истински хит. Това е песен, където нали, мога със сигурност да кажа, че се гордея с нея. И с това не е съгласна публиката, че съм много горда с тази вулгарна песен. Но аз много си я харесвам. Имам страхотен сантимент към нея и до ден днешен, като си я пусна, разбирам защо е хит. Яка е. Добре, защо мина към фолк? Защото някак си ми се струваше много ограничаващо да правя един стил музика. И защо? Защото публиката казва, че нали, има рап, има чалга, има поп и те не могат да бъдат на едно място. Що? Не, че не могат да бъдат, ама ти примерно си в този стил. Да. И защо трябва да се отиваш в чалката? Защото се гледа повече. Правя и двата стила. Ама гледаш, че се гледа повече чалгата. Да, давам на публиката това, което слушат от мене. Логично е. Да, ама ти си рапърк. Що? Не са ли ми готини чалгите? Готини си ти. Тогава. Ама това ти питам защо? Защото обичам чалга. Да слушаш. Да. И да пея. И да пиша. Защо трябва да се ограничавам само с рап песни? Защото, примерно, ако кажеш на Cardi B, стани чалга певица, няма да стане. Защото не може. Ще стана, казвам ти. Така, като те затапат и не знаеш вече къде да гледаш. А феновете как реагираха? Изкефиха ли? Много зле. Зле? Тогава си го спомням момента, в който обявих, че отивам в Пайнер. Но то беше едно гръмко заглавие и тогава хората си представяха. Аз няколко пъти и тогава натъртих на това. Това, че подписвам с Пайнер, означава, че почвам да правя и чалга, а не, че спирам да правя рап. И те го приеха като много тежко предателство. Тогава, може би, загубих над 5-60 хиляди последователя, всички тия верни рап фенове. Но после си казах, ти ако си истински фен, по-скоро би се радвал и би се развълнувал от това, че ще чуеш и нещо ново и по-различно от мене. Да. Добре, имаше и такива, които те разбуждавах? Не. Майка ти какво каза? Тя, още когато почнах да ставам вече голяма жена и съм изнасила такива фолк концерти в къщи, тя още тогава казваше, че трябва да пея чалга и че ми отива, да. Тя не обича рап. Не обича? Не. Добре, какво ти даде по-фолкът като артист? Сцена, пари, публика, много неща. Цената се дигна. Да, в смисъл, фолка е много хубаво място, който каже нещо друго. Но в България каквото ясно, че е фолк. Да, и който е на тази сцена е много благодарен, че е на нея и не смятам, че някой е съжалил, че е направил тази крачка, само тия, където не са успяли да се реализират. Да, защото злорадстват. Да, много добре си се чувствам на фолк сцената. Но съм много щастлива и много благодарна от факта, че в рап аз успях да си създам име. Никога не съм плюла по никой от жанровете и когато има участия в хип-хоп заведения, също ме канят. И аз съм, може би, единствената поп-фолк певица, която продължава да има участие в заведения, като... Рапър. Да, рап заведения. И защо? съм много... Защо? Защото съм най-добрата. Точно това. Виж как знам, когато ти го подам, човек. Добре, как се виждаш след... Това е конкуренция, сега да говоря така. Не искам да говоря така. Как се виждаш след 10 години? Къде се виждаш? Де да знам. Същата, ама по-луда. с бъркин. Още по-богата. Още по-красива. Още по-успешна. Да. Диона чувстваш ли като конкуренция? Не. Точно това го водех като разговор ония ден с някого. Аз, нали, кои са рапърките, които са ми конкуренция, реално нямам. Не защото съм най-добрата. Ще стана, не мога човек, ще казвам това силно, накрая ще го извикам. А защото Диона и аз правим много различен рап. Нейният рап и моят рап нямат нищо общо помежду си. Тя рапира различно, с различен флоу, различен типаж е самата музика и аз не мога да ги сравня двете като музика, че да кажа, че ние сме си пряка конкуренция. Но това е другата рапърка, която много уважавам. Добре. Ако тя казала нещо друго, да пукне. Да пукне дано. Не е казал. Че чули мена? Така ли е казал? Добре. Разбрахме номер 1 си в музиката. Да. Защо решиш да влизаш в къщата инфлуенсърите? Кой те подколко роса?
Аз си се подкокоросах, защото аз съм много проста. Който ме познава зад камера, знае, че аз говоря само глупости. За мен живота е само смях. Сега даже на това интервю половината от зрителите ще са толкова погносени от нас. Нали, какви са тия глупости? Не си погносени постоянно, Да. така че... Но те няма да вникнат, че този разговор целият е тъшак и това е гавра и е Да. смях. Да. И който ме познава, ги знае тези неща. И всички бяха казали, ти ако отидеш в предаване от сорта на Big Brother, където да говориш само простоти, хората ще те опознават истински, защото те си мислят, че си много надута, много надменна, а като покажеш какво представляваш, ще почнат да те харесват. И това ми беше идеята да отида в това предаване, но всъщност И какво ти даде това участие? ми не показаха кой знае колко от моите простоти. Това е забележка към продукциите. Имахме Двамата папагали. един ден разговор, без да преувеличавам, 4-5 часа, без да спрем, говорихме само за оргии. Не сте го дали? Не. Аз даже дойде едно момче да ни сменя батериите на микрофона и го попитах дали е добре, дали всичко е наред с него и дали ни търпи. И няма нито един такъв момент, който са показали. Добре, да си говорим за орга, ще покажа всичко. Но иначе какво ми даде? Даде ми малко по-близък контакт с публиката и който е успял да вникне в някои от нещата, които казвам. Тези, които ме харесват, са ме опознали една идея повече. А ти стана с Божана, станахте близки? Да. Или вие си бяхте близки? Не, ние там се запознахме. И ама сега близки ли си? Да. Страшен пич. Беше с мен в Survivor и изгоних. Ти? Да. Що? Мога си правя какво си иска. Добре, какво мислиш генерално за реалити форматите? Да идеш В кой формат би участвала? в никой повече, никога по никакъв повод. Стига да е. Не. Мразя. Шовица? С цената на нищо не бих отишла в реалити повече. Това е такова преживяване, където да го направиш веднъж и да не се подложиш на него никога повече. И да, но това не е телевизионно, това къде си била. И каквото и да е, концепцията е същата. Затварят те някъде за хикс период от време, иззето ти е всичко, което те прави щастлив и се съобразяваш с още 15... Които не ги познаваш. Да, и всеки от луд по луд, защото той каста е направен така, че да е интересен на публиката. И е гадно. Аз съм бил, знам какво е. Еми да. Аз, примерно, в Survivor не бих участвал пак. Защото е много тегаво. Много тежко. Но иначе в такова... За такъв формат съм отказвала участие преди къщата. За доста пари. Да. Да, точно с тази мисъл. Аз много, това ми е най-тежки период от живота, буквално. познавам хора, които се връщат от такива предавания, после жените по 3-4 месеца не им идва цикъла, по 15-20 кила качват. беше много гадно. Защо? Защо си уточняваш? Няма такива пари на света, които да са ми ги предложили още да си. Ти си ги имаш парите, не ти е за пари. Гледаш ли Ергена? Не. Защо? Не гледам никаква телевизия, никакви реалитита, никакви новини. Телевизора в нас се пуска само FIFA да играе Ангелчо. Да добре, гледаме... ще дойда малко да поига. Добре ли? Добър ли? На FIFA? На реална топка е по-добър. Добре. Ще ги водим на Реал, на камп. Да, казал си. И на Барселона. Да. Двамата Меси и Роналдо. Новите. Добре, ти много реално ставаш майка на 20 години. Да. Той стана на колко си? И 5. Ти си остаряла, човек. Да, представяш ли си? И сега напоследък се говоря, използвам изречение от сорта на по мое време, едно време. По мое време, то преди 2 години. Добре, ти не беше ли готова за те? Ти не си готов никога. Аз съм готов винаги. Ти да. Ти си верно винаги готов. Аз деца никога не съм искала. И аз? Не съм фен. Да, и по ирония на съдбата ние имаме най-много. И най-рано. Където не обичаме. И ти както и да се подготвяш, дори много хора, които познавам, които се готвят цял живот за този момент, обаче то на хартия е едно и то се ражда съвсем различно нещо. Никога не мога да кажеш, че си готов за нещо или не си готов за нещо. Раждаш се и какво? И раждаш и ти. И ти раждат и на тебе. И става страшно. И така. И така се въртиме по Да. И си раждаме и ни ги раждат. И добре, като се роди, какво? Имаш ли страхове някакви? Не. Никога. Това е другото странно, че такива хора познавам, които са толкова вкопчени в децата си, толкова постоянно са стресирани покрай тях и колкото повече ги пазят, те децата са толкова по-проблемни и толкова по-болни. Си не ми яде камъни, ако иска, няма проблем. Никога не ми е боледувал тежко.
здрав, прав. И да, защото му позволяваш М, всичко. И не го гледаш. Те, където го ги гледат човек като такова, гледат ги се едно са в порцелан. И всеки ден са болни. Еми. Пусни го човек на... Би поне така разсъждавам сега. Си ами момче, малко не върви да върва по него и да... Добре, а как се промени живота ти тогава? В един момент Ти беше те гаден. обсебваш ли те майките си? Не, в един момент живота ми беше гаден и после всичко си се нареди и се върна по-старому. Аз затова съм благодарна, че родих толкова малка, защото сега съм млада и съм в прайма си. И син вече е голям. А в какви отношения си с баща му? Фокус- Поддържате ли отношения? Отношения за Отношения детето. за Да, детето, да, да. да. В супер отношения сме. Добре, няма те питам за какво са се разделили. Защото не бяхме в супер отношения. Правилно. И трябваше просто да ги преформулираме отношенията. А добре, би ли останала с някой заради детето? Само заради детето? Никога по никакъв повод. Това е най-лошото нещо, което мога да направиш, защото ти като... А защо ме съдат тогава мене всички? Айде, като си ми приятелка, подкрепи ме малко. Нали каза, че не ме мразиш? Да, Само чакай подкрепи да тогава. измисля какво да кажа. Ето, тя измисля, не мога да ме подкрепи така от сърце. Не знам, аз имам едно. Ми, За един път съм го направила. аз го правя... Добре, де, няколко пъти. Ама те ли те оставят или ти ги оставаш? Аз съм ги оставил. Това е лошо. Ама Ето, защо? Обществото съди, защото Да, ти защо? като мъжа трябва да си спокоен. Ама защо като не се чувстваме окей, като се караме, за какво трябва да оставаме? А що се карате? Те за да ти раждат толкова много деца, би трябвало да си много приятна компания. Аз съм, Тогава. но явно ставам. Къде се По объркват някое нещата? време неприятно. Не знам. Това са взаимоотношения. Това Не знам, не е добре да оставаш с някой заради детето, защото ти трябва да си на 100% адекватен да го отглеждаш това дете и то после почва да става свидетел и потърпевш от Аз тези за това не отношения. исках. Ами за какво? Добре, как съчетаваш музиката с грижите за детето? Мама? Не, я съчетаваш. Не я съчетавам. Добре, Мама, майката. мама помага. Да. Тя ли? Да. Нямам гледачки, не. Бюджета не стига за това. Това ще го кътнем, защото тук говорим само истини. Да, мама помага, иначе съчетавам. Той вече е малко по-голям. В смисъл, просто майка ми живее в нас в момента, тъй като нямам партньор, с който да живея на този етап. Сигурно ли си? Да, живея с мама. Да. С мама и с Нямаш детето, партньор в момента. с който да живея. Да. Но, Разбрахте какво ме питаш. Не живея с мъж в момента, така ще ти отговоря на въпроса. добре, И след малко ще го аз си излизам на работа и като съм Излизаш си, какво си правиш, къде си искаш? Отивам да работя. И се връщам Всеки ден ли и работиш? той спи още. Всеки ден. Не много пресирано. Добре, в седмицата колко? В месеца колко части имаш? Имам месеци с по 5, имам месеци с по 25 участия. Чай го сметна за 25. Какво беше? Цената какво беше? Не мога да кажа. Сега това е така конфиденциална информация. Не ми се оглеждай на мен. Как да не ти се огледат 25 участия, човек? По 10 250. Да, по 10 добре. амин, чул те Господ. Виж, пожелавам ти. Амин. Той ще падне или ще се дигне? 10 000 са малко за тебе. Добре ми се струват. Синът ти прилича ли на тебе? Грам, по нищо. Характер? Копия на баща си, копия на баща си. Което? Не е лошо. Не е лошо. Което не е лошо, да му мисли гадже, което ще има той след 10 на години, примерно, но това са качества, които ще са му важни за развитието му. А какво очакваш ти от мъжа от себе си? Какво искаш от него? Толкова са ми занижени. Или нищо не очакваш? Нищо, не. Вече такива Можеш и неща сама. съм видяла, Можеш и сама. че какъвто ще да е. Да е добра компания. Вярваш ли в любовта? Да, как да не. Добре, мислиш, че мога да си син човек цял живот? Не знам как да ти кажа, аз вярвам в някакви Кажи неща, ми които истината, какво мислиш? Не знам, защото аз не мога да го отхвърля и да кажа не вярвам. С никой до сега не съм била цял живот. Не познавам и хора, които са цял живот заедно. Но пък защо да не? Има. Някакви хора ми казват, че познават двойки, които са заедно цял живот и са щастливи. Чували са? Да, чували са, че има такова явление. Що па да не? Добре, бе, едно време как са живели? Цял живот заедно.
Майка им баща им 50 години и те не са мръни всеки знае. Не е имало... И ето, и не се случва тук. Не успяха да го научат на това грам. нещо. Не е имало тогава много други опции. Тогава това са били опциите. Съседката или тази от твоя клас и няма телефони, няма кой да си намериш по Инстаграм, няма къде да видиш по-хубаво. Е по-добре жена ти. Тя поне е сигурна. Да. И тя няма по-добри опции. Тоест не може да те сравни колко си противен в сравнение с съседа. Добре, какви компромиси не би направила? Какво не би простила? Не правя компромиси с зависимости. Не мога да бъда с някой, който има проблем с алкохола, с хазарта, който се дрогира по никакъв параграф. Това са неща, които не прощавам и там е много лесно, защото той такъв човек обикновено още в началото го виждаш, че е такъв и въобще не стигаме до никъде. И може би това е един компромис, който не бих направила. Всичко друго се прощава. И кое се прощава? Изневяра? Да. Би простила? Да, що да не се прощава. Живеем в много динамичен... Какъв динамичен, като ми кажа? Какво значи динамичен? Ще дойде се наебе и ще дойде при мен и какво? Не аз. Без значение, ти или той. Това са нормални неща и хората трябва Кое да е нормално вече, нещо? че Защо да е нормално? е нещо нормално. Кое? Изневярата? Е нещо нормално. Точно така И е ти би много простила често. изневяра и ще си стой човек. Много зависи. Сега аз не съм изпадала в ситуация, поне не съм разбирала, защото аз не съм обсебваща. Никога не съм... Ти не си токсична, така? Не, никога не съм роила в телефона на другия човек, въобще не ме вълнува къде и какво прави. И му давам цялата... Как така, бе, човек? Не го ли обичаш? И като го обичаш, как какво? така не те вълнува къде? Го дебнеш. Не да го дебнеш, ама как Напротив, те вълнува? ако го обичаш, му даваш свободата да се изявява, да се изразява и да бъде щастлив без тебе. И като се прибереш, ще си се обичате. И ако той те обича... Престаналата част от деня не се обичат. Да, т.е. ако той изневерява и стигне до мене, значи го прави публично и грозно и неуважително. Нали? Защото аз съм му дала свобода да го направи без да разбирам. Но, т.е. аз не съм била поставена в ситуация да съм простила или да не съм простила, че да ти разкажа личен опит. Но пък си мисля, че ако аз съм в такава връзка, където човека е топ в да топ и получавам феноменално отношение и много добре се разбираме, пък ако се случи нещо такова, що па да не му го проста? Са много други проблеми имат във връзките. Много други проблеми имат хората във връзките, които са на по-дневен ред, за които не се говори достатъчно, че да стигнем до изневярата. Ти изневярва ли си? Не. Никога на никога. Разделям се с тях на година и половина-две, като останат нетърпими нещата и няма нужда да им изневерявам. Аз като просто усета, че вече ме дразниш до такава степен, че почвам да се оглеждам някъде, за какво ще правим заедно? И защо те дразнат? Всеки поради различна причина. Димов, що те дразниш? Кой? Димов. Дълга тема и много стара и много ретро. Не си спомням вече. Различни сме, много сме различни. Сте различни. Различни сме, различни защото... характери, нали? Да, и се подценява факта, че добре, защото тръгвате като сте различни. Тогава Мислите, сме имали примерно... Да, имали сме някакви общи интереси. Това не е по-малко от тебе. Да, и това изигра голяма роля, защото ние продължаваме заедно да растем и да израстваме, обаче всеки с различно темпо. И в един момент аз се усещах все едно, аз израствам в различна посока от него и просто реших да не се мъчим повече. И не е кой знае какво. И много хора се изневеряват и поради такива причини. Примерно с някой си женен си, имате деца, разбирате се, ама вече сте различни, не го обичаш толкова дразните и ходиш и му изневеряваш и после си оставаш с него. Обаче тия семейства, тия неща не се знаят публично и те са заедно и хората ги обожават, виж каква двойка са. А нас, примерно, мен ме хейтват, защото аз съм се разделила с еди кой си и съм си сменила мъжа и иначе щех да съм си с него и да му изневерявам. Ма хейтват ли? Да. Че не съм с бащата на детето ми. Това е голямо престъпление. Как така ще родиш дете на някой и няма да си с него? Ти си жена за буклука вече. Нали така ни учи, че трябва да сами да ви търпим? Правилно. Добре, не, защото други въпрос ми е за това. Добре, знаеш как ще питам? От кой отбор си? Само Славия. И ЦСКА. Нали? И ти си бял балетист. Да. Нали така? Само Славия. Да. Защо си от Славия? От малко ги го харесваш, нали? Имам си история с Славия. Между другото, първия футболен мач, на който съм била през живота ми някога е на Славия. Защото мой много близък приятел Милен Гамаков играеше там. И ме заведе на мач Славия Левски.
22-21 година. Да. После знам за какво питаш. Питаш за Питам ти, кой отбор си? най-прогресиращия... Каква беше наградата? Футболист на годината в категория най-прогресиращ млад футболист. Да. Да. Какво за него? За него ще ме питаш, аз знам защо ме Въобще не подготвяш. ще питам за него. Не. Питам те само от кой отбор си. Аха. Поради каква причина? Се знам, аз съм футболист, трябва да питаме футбол. Аха. Малките ни тренират футбол. Аха. И Мосин край играе. Твоя? ЦСКА? Да. Моя? Не знам. Ето, виеш ли? Аз не съм се подготвила. И? За Кристиан няма да коментирам в какви взаимоотношения сме. Още в началото, когато почнаха да гърмат статии за нашите взаимоотношения, аз взех решение, че това момче има достатъчно качества и е достатъчно перспективен с това, с което се занимава, че да не е на дневен ред отношенията му с когото и да било и че аз не желая за него да се пише, че има отношения и че е гадже или че е какъвто ще да е там на Биляниш. Кико е уникален. Уникален. Не само като футболист, това е ясно. И като човек, изключително възпитано момче с такива човешки качества, където много рядко се срещат. Страшно много го уважавам, страшно много го обичам. Ходя му на мачове, подкрепям го. И съм се разбрала, че това ще е така в каквито отношения да сме. В смисъл, това е от редките хора, където аз го обичам и уважавам, дори да не сме заедно. Това ще кажа за Балов. Те всички разбраха вече. Какво разбраха? Че какво? Че го уважаваш. Да, и че го обичам. Го обичаш. Да. Балов е топ. Добре. Каква роля играе сексът в една връзка? Много е важен. Секс? Мисля, че е много важен. Това е интимният момент, където събира хората и ги... Това е най-близкият интимен момент на една двойка и си е комуникацията, която различава отношенията им от тези с приятелите им. И е важно да е на ниво. Важно да е на ниво? Да. Какво е хубав секс за теб? Какво е хубав секс за мене? Да. На първо място трябва да има химия между двамата души. Ако няма химия, няма физика. Именно, да. То това е. Ти знаеш, че това е много широко понятие. Всеки харесва различни неща. А и странното е, че ти, ако го обичаш, то човек някакви неща, които по принцип не ги харесваш, с него ги харесваш. И така. Да не навлизаме в подробности. Да. Това е пак информация, където струва пари. Заедно с как се отслабва. Как отслабна? С глад. За безплатния контент. Защо отслабна? Ти си беше слаба, защо отслабна още? Чак па толкова много да съм отслабна. Много си отслабна. Много ли? Да. Сега ще пишат хората, че съм болна, че... Той нарочно така ги прави нещата. Защо отслабнах? Не знам, защото се чувствам по-добре, когато съм по-слаба, когато съм по-пишна. Аз ти не си била дебела, пълна. никога не съм била, защото имам хубав ген и спортувам цял живот. Но когато съм малко повече килограми, ми тежат, изморявам се по-лесно, имам проблеми с кожата, чисто здравословно да се чувствам по-добре. Да. Не е нещо... Да не търсиме болест. Да, нямам. Добре, а разрешаваш ли на малкия да гледа телефона? Разрешавам, защо да не му разрешавам? Защото са облъчени. Облъчени са. Дай ми съвет. С какъв съвет ти дам? Аз му давам телефон. Така че какво ако да търсиш правя? от мен... Виж сега, ако детето се справя добре в училище или в детската градина, моят син конкретно е хиперактивен, ходи на футбол 2-3 пъти в седмицата, по цял ден е навънка с децата в градинката. Т.е. като се прибере, аз не виждам проблем той да погледа малко телефон или телевизия. Малко, той си гледа само Роналдо. Само Роналдо? Да, той е всичко за него. Стига, човек. Да. Трябва малко да му преподам някой урок. Не можеш на тази тема, не можеш. Значи темата Роналдо и темата ЦСКА не се коментират по никакъв повод. Той си болен червар. Да, много. Имахме... Как започна историята му с ЦСКА, бяха пуснали кастинг. Той ходеше на уроци, платени просто. И имахме съсед... Тренировки? Да. И имахме съсед, който е юноша на ЦСКА и тяхното семейство виждаха, че Ангел има качества и бяха казали да отидем да го пробваме. Бяха пуснали и ЦСКА, и Левски кастинг за неговия набор. За първи път толкова малки ги взимат. И
аз тогава осъждах с майка ми, дай да го запишем на кастинги за двата отбора, защото ако не го вземат на едното място, нали, да имаме малко по-голям шанс. Той ми е син, не мога да преценя адекватно дали е добър или не. А добър ли? Много. Не защото ми е син. И тогава, и по още една причина. Като си толкова малък, ти още не знаеш от кой отбор си, ти не знаеш къде ще се чувстваш по-добре. Аз съм напълно неутрална, нали? Нямам тогава смисъл. Аз сега се шегувам, там Славия ЦСКА Левски. А ти от кой отбор си? Напълно неутрална съм, семията. Защо да имам... Не бе. Ето към Славия имам лично отношение, към ЦСКА имам лично отношение. Имам и приятели в състава на Левски, така че... приятели в състава на Лудогорец. Насякъде съм. I'm everywhere. I'm everywhere. И тогава му казах, мамо, дай да отидем и на кастинги на Левски, и на ЦСКА. И той само ме погледна и вика, мамо, аз съм червен. Сърцето ми е червено. В Левски всичко няма да приключи. ходя. Да, всичко приключи там. Но той си знае детето. Да. И? Ти ли го караш на тренировки? Да. Днеска не, заради това подкаст. Аз ще му се измина от плейва. Ще го... Добре. А кой го кара сега? Майките? Мама, да. Значи къде тренират? Червено знаме? Или на армията? Къде? Сега тренират на Музейко. Какво е това? Отзад има беше игрище това? на Музейко. Те имат първенство сега, нали? Чак толкова малкият отбор не. Що моя има? На 5. Ама той е при по-големите. Да. Те от другата година. Готви се. Ще ставаш. Нямам търпение, много сутринта. готино. Много сме запалени. То откакто рита топка, ние сме много навътре в футболния филм. Майка ми не изпуска мач на ЦСКА. На малките ли или на... Не, на мъжкия отбор. Стига, бе. Да. Тоест... Добре. Какви сте плановете за бъдещето? Нямам абсолютно никакви планове за Стига, бе, бъдещето. човек. Живея ден с ден. Когато всеки ден работя и следвам ясна цел и ясна посока. Каква е целта ти? Каквато ми е била винаги. Занимавам Каква? се с музика, развивам се професионално, гледам да бъда добър човек и да го отглеждам това дете доколкото може, респективно, да стане човек, каквото зависи от мене. И за сега смятам, че съм на прав път, иначе дали ще има утре, никой не ти обещава. Така е. Че... Като кой ще почне да ми говорят, песетяваме за черни име. Ти откъде знаеш, че утре си жива? Пич. Именно. Да. А добре, каква ти е... Мисли ли си някъде да напускаш България? Никога. Тук си ти харесва? Да. Умирам си за държавата. Не знам защо. Аз затова знам, че любовта е истинска, защото няма причина да я обичам тази държава. Така е. Да, но я обичам. Пътувала съм навсякъде. Навсякъде съм била. На места 1 милион пъти по-хубави от тука. И винаги, когато кацне самолета и ми замирише на канал и на гадно. И Да. си викам, леле, аз съм си вкъщи. Да. А добре, каква ти е най-голямата мечта? Не изживявам си я. Аз сега си живея мечтания живот. Най-голяма чак нямам. Тя ти е била мечта от малък. Да, имам по-скоро цели. Примерно за конкретна песен да се получи по определен начин и така си ги отмятам. И сега не записваш ли много някой? Имам доста, да. Сама или с някой? Дуети са се хубави. Само двете? Да, С много кой? хубави. Имам с Андрея. Сега? Имам с Алисия. Това ми беше една мечта, ето сега ще си осъществя една мечта. Ама записахте ли? Да. Кога пускаш? За рождения ми ден. Мисля Кога да е? си я подаря. На 28 август. Лятото? Да. А преди това няма ли пускаш И нещо? имам дует с Лео. Лео? Да. Кой Лео? Който пее "Искам много силно в него да се влюбиш". Джензи. Аз като не слушам Това сме чалгата. ние, Джензи. Да, маненките. Бъркахте всичко. Кой ли на протестите? Не. Не те интересуват. Не интересуват ме, но... майка ми много искаше да ходи. Не знам даже дали на единия не отиде. Много тежки, тягостни събития са това за мен. В крайна сметка аз трябваше да си остана вкъщи с детето, а да го взема, да го замъкна на протест на тази възраст. По-добре не. Но не седя безучастно. Аз даже дано хората са запомнили, че от повечето певици останах без мнение по въпроса. Поради една или друга причина. Аз се застъпих за гражданската позиция. Публично. Много не се застъпих. Така защитих аз своята Много не позиция. се застъпих. Да, аз се. Добре, с какво искаш да запълват хората?
С абсолютно нищо не искам да ме помнят. Даже го казах наскоро в друг подкаст, че... Естествено, като ми изневеряваш. Много късно се стига да ме поканиш. Не искам да имам никаква отговорност към публиката, да оставям някакъв отпечатък, който ми се кефи да е с мене и да ме наблюдава какво правя. Ако съм полезна с нещо, се радвам. Ако за някой съм вдъхновение и някакъв пример и някакъв идол, благодаря. И който не е да влачи, да си избере някой друг идол. И в момента, в който спра да занимавам с това, мисля, че аз съм от точно никакво обществено значение, ще да бъда запомнен. То не е да по значение. Ти поне знаеш, сега починаха и Джолин Велинов човек, и Димитър Пенев. Те ги помнят 2 дена. Са някой говори ли за тях? Те ги помнят 2 дена хора, където са оставили на България. Именно хора, които са оставили такава следа, никой не ги помни. Аз, която имам 4 вулгарни песни, с какво да бъда запомнена? С кеш. 86 спечелен конкурса за красота. Те, освен че не ги помнят, аз още като ги спечелих, те не бяха съгласни. Никой не беше щастлив от факта, че носа на България каквато и да било титла. Така че... Добре, що мислиш е така? Защото... Що се мразиме тука? Не знам. Аз не ги мразя. И аз не ги мразам. Защо? Не знам за какво тази омраза човек. Аз бях тук при един Крумсалов. Добре. Нали направи той подкаст. Добре. И това го питам, викам, защото те седат вкъщи, не са успели, не са направили нищо, вика и трябва да правят нещо. Знаеш какво, аз правих едни дрехи. И този, където купуваше абсолютно всичко, той ми беше най-голям хейтър. На всяка такова хейт. И аз го гледам, така където отговаряше с дрехите, вика, ти знаеш, че той купува абсолютно всичко. И аз викам, защо ме коментира тогава само глупости? И вика, не знам. Викам го човека в ателието. Викам, защо? Викам, като ти си купуваш, аз съм ти направил тебе стъпки, всичко. Защо коментираш? Що? Викам, нямам какво да правя. Викам, а защо мене? Дай някакви други там. И ми вика, аз не само те, вика, аз много хора. Вика, седа, вика, имам само коментари, вика. Да, бе, такива са. Аз просто... ние с тебе като правиме, нали, успешни е много такова разтегливо понятие, но ние сме успешни, защото сме искали да правим нещо и сме го правили. Ето, ти си искал да риташ топка. Да. Големи неща си направил в тази сфера. Това ми било мечта. Да, и си я реализирал. Тоест, ние сме реализирани, щастливи сме, добре изглеждаме, от липса на внимание не се оплакваме. Тоест, ние си гледаме само себе си и никой не мрази. Не ми трябва друг. Вчера някакъв ми беше написал... кой балък ти плаща поддръжката, И аз му пиша, що да не си кандидат? Ако си кандидат, веднага ти пращам сметката. Да, не съм против. И той явно не очакваше отговор. Ми пише, ти ще се окажеш голям пич, сори, че така тръгвам с предразсъдъците, ама знаеш, жените в повечето време, където поддържат висок стандарт, някой им го плаща. И аз викам, и това е нещо лошо, защото нали не бърка в твоя джоб, нали какво те вълнува? Въпрос на личен избор. Аз нямам такава психика, не мога да им влеза в главите защо, какво те кара днес. Ти отговаряш на коментари? Да. Да се забавлявам, бе. Забавно е. Като нямам какво да правя, аз си чеша устата. Гледам, че всички в момента, излизат на сцената голи. Добре. Какво мислиш за това? Щом публиката иска. Ма какво значи публиката иска? Не съм против. Аз не съм против. В началото се възмущавах и после си викам, в крайна сметка, щом го правят, значи хората му се кефат на това нещо. И добре, значи значи като се кепат, какво ми дай, излезни и се разчекни гола и се не би с някой. Тя е била се гола. Тя е Дуа Липа гола на сцената. Не е чак толкова гола, човек. Търси се, котира се. Търси? И в крайна сметка като... това е смешно, аз даже ме е срам да го гледам. Що? Като са естетично добре поднесени. Аз ги гледам сам част от певиците с брутални тела, изцепени, с гладки кожи, млада, готино, свежо месо. Кеф ти е да го гледаш ми. Като не те кефи, отиваш друга да знаеш, че има много други артисти, които не се събличат, не мога да си ги слушаш. Ти си за това? Да, не съм против. Аз не се събличам твърде гола, защото не ми е комфортно. Аз не обичам да съм гола, на клип винаги, но просто на сцената някак си не се чувствам добре в кожата си, когато всичко ми е навънка и затова аз за тогава, 2007
17-та година бяха много модерни такива, помниш и бодитата на Discord, където са прозрачните. С такива излизах, голи. И тогава певиците още не се събличаха и тогава смятаха, че аз много вулгарно излизам на сцената. Аз съм най-вулгарната. И сега на фона на това, където излизат по-бански, аз пък съм най-облечената от всичките. Така че в момента е някакъв тренд и знам за кои певици говориш, които се събличат голи. Не знам, знаеш как си го представям? Аз от моята гледна точка. Примерно аз имам дъщеря и се представям тя да ми излезне така. И това ще е първото последно участие. Ами ако дъщеря ти... Няма ако тук. Ако хонорария е 5, няма 6, 7, 10 хиляди лева, има по 20 участия на месец. Въобще не ме интересува, аз ще ги дам. Няма да пея. Супер, ако има кой. Ма не е въпросът това. Дори да не ги дам. Не мога за пари да правиш всичко. Но това не е кой знае какво. Стига, това човек, е сценично не. облекло. Аз не го възприемам. Аз съм много консервативен. Ето, тези, които са консервативни и не им допада, да го правят. Пак е въпрос на личен избор. Но аз не съм против. Но не си за. Не съм за, но не съм и против. Аз не го правя, защото на мен не ми допада. Но тези, които го правят, част от тях са изключително кадърни и можещи певици. Въпросът е защо точно, никой... са кадърни, защо никой не ги слушаше, когато бяха облечени? В носиите. На здраве. Защо? Това е въпрос към публиката, не е... Защото сме такова общество. Ето ти сам се отговаряш на въпроса, защо се е съблякла гола ми. За да я чуят. Не за да видят, не за да чуят. Да, но покрай това я и чуват. И си изкарва момичето в прехраната. Да направим близо въпросчицата. 21. Море ли планина? Море. Любим актьор? Ед Харди. Любим филм? Добре, защо всички харесват Ед Харди? Верно, казали са го и други хора. Много. Як е, защото е як. Ти знаеш, че беше педерас? И какво? Не бе, знаеш ли? Не. Добре. Чалга или рап? И двете. Едно кажи, бе! Мазник. И двете! Добре. Как се справиш с хорското мнение? Дреме ми. Какво е блиц, нали с по една дума? Да. Какво е първото нещо, което правиш сутрин? Пия кафе. Кое е последното нещо, което те разсмя до сълзи? Не мога да кажа. Гледам такива рилчета. Гледам рилчета черен хумор, където араби се бият. Пустия. Да. Какво обичаш да готвиш най-много? Паста. Обичаш да готвиш? Да. Какво обичаш? Паста. Паста. Любима песен за пътуване в кола? Рамштайн Du hast. В кола? Да. Добре. Така ли го караш малки на тренировка? Не, слушаме. Парадо байла. Такива футболни хитове. Да, наизуст се знам тази песен. Коя държава искаш да посетиш? Никоя. Страх ме да пътувам с самолет и не ми Сериозно? Да, развих такъв страх. Но искам да видя в Хърватия. Страх те пътуваш с самолет? Да. Не пътуваш с самолет? Не. Никога? От 2-3 години не. Какво обичаш да правиш, когато никой не те вижда? Си обикалям гола из нас. Това обичам да си правя. Си седа сама. Какво би направила, ако имаше 24 часа, в които можеш да правиш каквото си поискаш, без да има никакви последствия? Къде да знам? Аз и сега го правя. Аз и сега си живея така, се едно каквото и да правя, няма никакви последствия. Ето, дошла съм при тебе с възможността да ме канцелират. Добре. С кой известен холивудски певец или певица би искала да работиш? Бих искала да работя с никой конкретен, но бих искала да видя как работят корейците. Корейците? Да, корейците имат на много високо ниво индустрия. Като чуя за корейци ми става лошо. Да, но индустрията има много високо ниво. Но сега закарах малката на на един концерт в Париж на някакви корейци. Човек. И са друго ниво. Не знам какво ниво са, едва чаках да свърши. Кой е най-добрият български певец? Певец мъж. Да. Васил Найденов. А певица? Десислава. Десислава? Кое е най-силното ти качество? Непокизма ми. Какъв съвет би дала на младите хора, които искат да се занимават с музика? Никакъв. Не се занимавайте. Кой е най-странният ти навик? Няма. Странен? Да. Навик.
Нямам. Нямаш. Нямам странни навици. За- Нормална съм. Все още. Да. За какво най-много съжаляваш? За абсолютно нищо. Къде се виждаш след 10 години? Никъде. Представи си... Това е най-бързия близ. Представи си, че можеш да вечеря с един човек от миналото или настоящето. Кой би избрал и защо? С кой бих вечеряла? Да. С Крис Дженър. Добре. Бизнес дама на друго ниво е. На мен ми е интересно тия хора как разсъждават и къде живеят и какво правят. Добре. Моите приятели от Winbet имаме едно предизвикателство за теб. Израпири нещо, което олицетворява Благо. Вика, искате чу Благо, сега вика, веднага и дойдеха го простотите в главата. Не мога, не. Дай. Не Дай мога. ми дъхи се. Не мога. Можеш. Джона израпира ли нещо? Тя нещо друго пари. Не мога. Можеш. Не мога. Можеш, бе. Не мога. Отказвам предизвикателството. Не. Отказвам го. Мога да приема предизвикателството задочно, но наистина аз като кажа нещо го правя и да му напиша рап песен и да му снимам да му кача в TikTok. Песен за Благо. Айде. Да. Правим го. Обещаваш. Обещавам. Кога ще е готова? Когато кажеш. Колко време ми даваш, за да я направя и да я кача? Колко ти трябва? Седмица. Айде. Имаме Стискаме сделка. си ръката, правим. Благодаря, че беше моя гостенка. Пожелавам ти всичко, което искаш и си наумила да се сбъдне и твой малък да стане толкова добър футболист, колкото... Си бил ти. Не, много виж по-добър. каква чак. Колкото Роналдо. Благодаря. Амин. Да ти се връща. Амин.